Според последните ми кръвни изследвания, общият ми холестерол излезе много висок и моя доктор ми каза, че ако не се променя диетата, т.е. ако не мина на диета с намалено консумация на мазнини, най-вероятно ще трябва да ме сложи на лекарство, което се казва статин, за да може да ми намали нивото на холестерола, тъй като ако поддържам такова високо ниво, има голям шанс да развия сърдечно заболяване. Сега да видим така ли е или не е така. Първо да видим откъде идва тази теория. През края на 50-те и началото на 60-те години един американски учен, който се казва Енсин Кис, излиза с теорията, че прекомерната консумация на мазнини води до запушването на кръвоносните артерии от високото ниво на холестерола, което всъщност се е получило въз основа на тази прекомерна консумация и оттам се получава запушването на тези кръвоносни съдове. Както знаете, теория се нарича теория точно за това, защото е теория и не е била доказана. И до ден днешен медицината, днешната сегашна модерна медицина оперира въз основа на тази теория, на този учен. В последно време, обаче, според най-новите проучвания, особено в функционалната и холистична медицина, всъщност се оказва точно обратното. Че ако вашето ниво на холестерола е висок, няма никакво значение или не е добър индикатор за това дали имате голям шанс да получите сърдечно заболяване, като удар или като инсулт. Всъщност се използва една друга много простичка формула и сега ще ви я споделя. Формулата е следната. Взимате нивото на вашите триглицериди и ги разделяте на вашия HDL. Тук съм ви дала един пример. Общия холестерол е 240, HDL е 30, LDL е 150, а триглицеридите са 200. Значи да вземем тук този пример. Триглицеридите не са 200. Разделяме ги на HDL, което е 30 и получаваме число около 6,67, да го закръглим. И ето по тази скала, всъщност, сега ще ви я нарисувам. От 0 до 2, ако това числото, което получите е от 0 до 2, статистическия шанс да получите или да развиете сърдечно-съдово заболяване е почти нулево. Колкото по-голямо е числото над 2, толкова по-голям е шанса за развиване на сърдечно-съдово заболяване. И сега, ако питате защо така, защото триглицеридите всъщност допринасят за това вашия LDL да стане много лепкав и по този начин той се залепя за кръвоносния съд, края, стената на кръвоносния съд, когато този кръвоносен съд е вече наранен. Ако искате в по-голяма дълбочина да ви обясня всичко това, можете да си запазите час с мен. Лекциите са около 1 час и са онлайн. Така, да се върнем тук на нашия пример. Ако да кажем, че това е нашето число и сме тук около 6-7 и искаме да си намалим числото, какво трябва да направим? Две неща. Първото нещо, което трябва да направим е да си намалим триглицеридите. Как се намалят триглицеридите? Определено не е когато спрете консумацията на мазнини, а когато спрете консумацията на въглехидрати. Триглицерида е производно на разпадането на въглехидрата, особено когато този въглехидрат е в повече. Разбирате ли, ексеса на консумацията на въглехидрати се превръща в триглицериди. Второто нещо, което може да направите е да увеличите HDL-а. И сега ще ви кажа как. Значи има няколко добавки, които може да използвате, за да се увеличите нивото на HDL-а. Едната се казва MCT Oil. Може да си добавяте в питието или в кафето. Втората добавка е кокосовото масло. Всъщност да ви кажа, аз
ползвам кокосово масло за готвене. И третата добавка – масло. Но маслото трябва да бъде задължително от тревопасно животно. Значи намаляте триглицеридите, като спрете консумацията на въглехидрати и увеличавате HDL-а, като използвате ето тези посочени добавки. И съответно, ако естествено започнете и да тренирате, ще направя отделно видео за видовите тренировки. Най-добрата вид тренировка за увеличаване на вашия HDL и намаляне на триглицеридите се казва HIIT или високоинтензивна интервална тренировка. Ще ви обясня някой ден как точно да се направи. И така, ако имате някакви въпроси, моля свържете се с мен. Надявам се това да ви е било полезно. Използвайте формулата и вижте какво е вашето число. Чао за сега!